Prepositions of time. Предлози за време. Хайде да започваме. Днес ще разгледаме at, on и in. Кога използваме at? At и определено време. At 10 o'clock, например. At the weekend. At night. At и някакво meal time. Например, at breakfast, at lunch. След това имаме at и някакви празници, като например at Christmas, at New Year's Eve. И сега продължаваме с предлога on. On и някакъв ден. On Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Friday.